Dance Camp Studio е поредица от събития, с които пътуваме из България. Всъщност целият проект е насочен към младежи и тяхното запознаване с съвременния танц. В първия ден, както казах, показваме миниатюрите, след това си говорим малко с публиката и на следващия ден правим танцово ателие. Бяхме в село Драгичево, в село Дрен, в Троян, в Златоград, в Вършец и в София. Като в София обаче работихме с младежи от бежанските лагери в Военна рампа и Овча купел. Една от изненадите ми беше да видя голяма група тинейджери на около 16-18 години, само момчета, да се вълнуват от танца и с огромно желание да се движат и да се забавляват и да изследват с интерес задачите, които им даваме и някакси през цялото време да са концентрирани в това, да не им омръзва, да не им се струва скучно или смешно и така. Много се въвлекоха. Това бяха младежите от изтока, с които работихме. От Афганистан, Сирия, Иран. Предизвикателство, не знам, за мен по-скоро приключение някакси. Тази среща на хората със съвременния танц, защото много от хората, които видяхме, не само младежи и тези, които гледаха миниатюрите, за повечето от тях това беше първа среща със съвременния танц. И всъщност беше за мен много любопитно да наблюдавам как едновременно им е странно това, което виждат, едновременно някак ги вълнува и ги привлича. Не са много сигурни какво е, нали, малко ги обърква това, но всъщност така с интерес подхождаха. Защо? Аз просто много силно вярвам в съвременния танц и в неговата сила да предава послания и някак да се свързва с онези части в човека, за които човека понякога сам не си дава сметка, че ги има. И някак през личното преживяване на едни емоции, породени от някакви абстрактни, метафорични неща, които обаче те водят на някъде, през това някак да поведем зрителя към мисли за едни теми, които са значими за всички. Това е всъщност моята вяра, че съвременният танц има силата да говори за нещата, за които има нужда да се говори в света ни. И то по един нов начин. И сега хващаме палеца. Ето тук трябва да е. Така. Това е всъщност един племенен ритуал. И сега вижте, хубаво ли сме хванали? Добре ли държим палеца? Стискаме ли, не стискаме ли? Държим ли на кръга или всички държим кръга заедно? Така че никой да не тежи на другия. Стана ли по-леко? Така ние вярваме, че така е в живота. Когато сме заедно и всеки носи по-малко, всички носим цялото и нещата могат да станат по-леки. Добре, благодарим ви за доверието.
Да.